Здравейто ще настъпи денят, когато се изправих на крака. Двамата ми връстници излязоха здрави момчета, но все пак проходиха едва на години 2 месеца, така че трябваше да проспя заради тях половин година. Това проспано време може да се смята за първия данък, който платих на схематизма. И аз веднага чукнах на дърво, защото вярвах, че е последен. Бях суетен и не желаях да вървя в крак с другите, за което ми пуснаха кръв още в най-крехка възраст. Ако имах малко опит от живота, нямаше да допусна тази жертва, защото щях да зная, че компромисът и фалшът са неизбежни стимули на битието и че без тях хората биха се чувствали в неудобно положение един спрямо друг. Щях да зная също така, че едно закъснение от 6 месеца не е нищо в сравнение с това на човека, който е проспал милиони години по дърветата и едва тогава е стъпил на двата си крака. А след като е стъпил на двата си крака, отново е поискал да стъпва на 4. Но с какви ли заблуди не изкушава невежеството на младостта? Дарфония ден баба се върна от махалата, много възбудена, и каза, че двамата ми връстници проходили още преди пладне. Следователно и аз вече мога да проходя. Разпови ме най-тържествено пред очите на цялото семейство и аз се отправих към обятията на майка ми с такава твърда пехотинска походка, че дядо се засмя до уши и ми предрече ефрейторска нашивка. От този миг никой не ми забраняваше да се движа на собствените си крака и аз започнах да шаря свободно из стаята, а оттам из пруста и подпора. Всичко ми бе познато още когато бях на едноденна възраст и даже отпреди моето раждане. Та от двора се опътих към улицата. Но и на улицата нямаше нищо интересно, освен една педя прахоляк и едно магаре, което се въргареше прахоляк. Тук обаче стана първото ми запознанство с съседите и аз смятам това събитие за едно от най-важните в моя живот. Разкривеният им вратник, запретен тук там с мешови пръти, къщата им също от пръти, замазана с говежди тор, дворът, хамбарът и бонището поразително приличаха на нашите, сякаш бяха проектирани от един и същи архитект от праисторическата ера. От всички тези елементи на архитектурния ансамбъл най-голямо впечатление правеше бонището, разположено на видно място в двора, високо като вулкан и винаги димящо като вулкан. Бонището бе нещо като култ на селското семейство по това време. Трупаха го сред двора, за да бъде под очи и под ръка. Стопанката, после и необлечена, прави само няколко крачки от прага, за да хвърли буклука. Същото прави и стопанинът от прага на обора или кошарата. Бонището бе торовият завод на селянина. С него торяха нивите напролет. А през останалите сезони служеше за парно отопление и за столова на домашните животни. Зимно време там се топлиха прасетата и кучетата, а кокошките си намираха храна. То бе и любимо място за игра на децата или място за почивка и съзерцание. Децата обичат да се катерят по високи места, а в нашата равнина най-високите места бяха бунищата. Като да станеш на върха, ще видиш и цялото село и цялото поле. Освен това, бунищата бяха за нас бойно поле, на което се сражавахме с разните бацили и микроби. Они от нас, които биваха силни и годни за живот, още тогава даваха на болестите сталинградско сражение и добиваха доживотен имунитет срещу всякакви зарази. Слабите и кекавите се поболяваха и умираха на време до суш, като някои литератори, които се ровят бунището на задния двор, заразяват се от нечистотиите и умират скоро постижно. За бунището може да се говори много и много, защото е свързано с бита на българина от това време, но аз оставям тази работа на битописателите, за да не изпадна в положението на ония литератори, за които стана дума по-горе. По-добре да разкажа за нашите съседи. Те бяха първите представители на обществото, след което живях дълги години и заедно с тях направих първите си крачки в това общество. Бяха 6 на брой, всички момчета и всичките по-риски, най-голямото на 12 години, а най-малкото на моя възраст. То именно бе едно от двете деца, които аз чаках цели 6 месеца да проходят. Застарах на техния вратник и като всеки новак, който влиза за пръв път в обществото, захапах пръста си и от смущение започнах да го смуча. Знае се, че при такива случаи първото впечатление е много важно, ако не и съдбоносно,
и това ме караше да се притеснява. Любопитството ми обаче наделя и полека-лека пристъпих във двора. Постях с пръст на уста, пак тръгнах и така на няколко етапа стигнах до бунището. Уния не ми обръщаха никакво внимание. Седяха си на бунището полузаровени в буклука, мълчаха и гледаха на различни страни. Това ме очуди, а донеде и оскърби. Нямаше причини да ме посрещнат така равнодушно и аз с безпокойство помислих, че моите съседи, уви, бяха успели в такава ранна възраст да се цивилизоват и заразят от алиенацията. Всички имаха от ония басмени шалчета, които се забръзват под гушата, само че шалчетата не стояха на главите им, а висяха отпред, като конски торбички за зоб. Едното бръкна в шапчето, извади нещо и почна да го яде. Същото направиха и другите. Малко по-късно узнах как неволно бяха изобретили тази рационализация. Лапах от софрата с ръце и каквото изтървявах от яденето, то падаше в шапчетата, набираше се от ден на ден и им служеше за закуска, когато си играеха на двора. Почаках ги, докато похапнат от своя тюрлюги веч, но те пак не ми обърнаха внимание. Пристъпих още по-близо до тях и реших сам да се представя. Казах «Ма, да!» и ги загледах в упор. Едно от тях ми отвърна с «Тату!» След него и другите ме обсипаха с разни срички от този род. Така започна нашия разговор и аз разбрах, че, слава Богу, моите съседи все още не бяха станали жертва на отчуждението. Оказа се, че и те като мен си служат с нечленоразделна реч. Та от честолюбие не смеят да влязат в разговор с непознато лице. Само най-голямото владееше разговорната реч и извика от върха на бунището «А ти та толтанамбу!» Което означаваше, че иска да ме набие или по-точно да ми хвърли буклук в лицето. И щом каза това, взе с двете си шепи буклук и го запрати в лицето ми. Останалите мигновено последваха примера, но награбиха буклук и почнаха да ме замерят. Всеки на мое място би се оскърбил и избягал. Аз реших, че по този начин ми изказват своите комплименти и не се излагах. След малко се покателих на болището и също като тях се заробих до кръста. Това им хареса и взеха да ме ухажват. Предложиха ми най-любезно да похапна от техните шапчета, разказаха ми сума неща на своя племенен език, после се търканахме от върха на бунището и чак когато се омацах до ушите и напълно заприличах на тях, тогава ме признаха за съсед и приятел. По едно време дойде майка им, изкубля ги от буклука едно по едно, като къви печурки и ги подкара към къщи. Майка им отново бе бремен, така че моите приятели скоро щяха да станат 7, а няколко години по-късно 12. За сега фамилията им наброяваше 10 души с майката, бащата и двамата им чичовци. Селените разправяха, че Йово, така се казваше бащата, дал обещание пред негово величество да отхрани 12 войници за майка България. И той изпълняваше всеотдайно и безкорисно своето обещание, без да очаква награда от правителството. Всъщност, Його си отмъщаваше на жена си, защото му правила големи въртели преди да се омъжи за него. Його бе останал стар ерген с двама по-малки братя и една голяма сиромашия. Та дълги години никой от нашинските моми не пожела да му стане жена. За него в късмет обаче в селото имаше една стара мома, Вачка. Тя бе най-старата мома в селото и най-срамежливата в Добруджа. Казваха и срамежливата Вачка, защото не искаше да се омъжи поради срам от мъжете. Не се показваше пред хората, нито по седенки, нито по хора, а на нивата ходеше залепена за майка си или за баща си със скрито лице като кадъна. Целият и род, а последствие и цялото село се зае да я омъжи, но напразно. Щом дойдаха с гледници от тях, срамежливата Вачка пищеше като заклана неща, криеше се в мазето или на тавана и заплашваше да се отдави в кладенеца. Най-напред с нея се зае всепризнатия годежар в околията Гочо Пътладжана. Очите на селото бяха отправени към него и Гочо сложи на карта целия си престиж. Обърна наобък и селата, примъкна цяла рота кандидати, а накрай изпадна в годежарски делириум, защото въпросът бе вече на чест, но усилията му удариха в камъка на Вачкина за срамежливост. От той жена няма да стане, извика своите верба магистри Гочо
и тупна калпака си в земята насред Мегдана. Бе принуден да признае своя неуспех. И това се случваше за първи път в годежарската му практика. Впрочем, случая с срамежливата бачка се отрази пагубно на славната му кариера. Многобройните му почитатели се усъмниха в неговите способности, малко по малко престанаха да го наемат за световник, а и сам той, като че загуби вяра в собственото си призвание, нещо се прекърши в него, започна да пие на свои разноски, обедня още повече и, както знаем вече, свърши земния си път в един изоставен кладенец извън селото. Можем да му пожелаем лека пръст и по този случай да си припомним как преминава световната слава. След като Гочо Пътладжана дигна ръка от срамежливата бачка, родителите й наеха Каракачанката от Могиларово. Ние знаем вече, че тя бе най-сериозният съперник на Гочо в годежарското изкуство. И сега селото обърна очите си към нея. Каракачанката се хвърли в това рисковано предприятие с цялата си женска амбиция. Преди всичко, тя се пресели в нашето село и живя 3 месеца обачки ни, за да може всяка минута да я кове и обещава. Миткоса цяла Добруджа надлъж и шир, намери стотици мъже за женитба, но и нейните усилия свършиха с това, че скъса 5 чифтолпинци и прекара 3 месеца на безплатен пансион обачки. След нейния неуспех, родителите на срамежливата обявиха явен конкурс с награда 1 теле за онзи, който успее да я натика в ръцете на някой мъж. Появиха се хитреци и умници, като в народните приказки за царската дъщеря, които обещаваха да се омъжат с срамежливата. И бащата даваше с 2 ръце на звани и незвани годежари, а накрая стигна до там, че обеща да припише приживе всичко на своя бъдещ зет. И все напразно. Срамежливата не скланеше. Бащата и майката се видяха пред стопански фалит, посипаха главите си с пепел и се примириха с мисълта да оставят единствената си дъщеря да кукува сама на този свят. Като мнозина други мъже, и Його се съблазни от наградата, но за разлика от тях реши да участва в конкурса без помощта на разни годежари и посредници. Изчака търпеливо да затихне шума около сватосването на бачка, и една вечер сам отида от тях. Свари ги да вечерят и срамежливата едва не се пъхне под софрата от срам. Закри лицето си и избяга в другата соба. Його не се оскърби от нощивия прием, а поседна при старите и накратко им изложи своя план за действие. По-късно някои селени разправиха, че занесал някакво майно пиле, което сложи от чорбата на бачка, да срамът и изчезнал на часа и сама пожелала да се омъжи още същата вечер. Други пък разправяха, че и дошла сляпата неделя, както уви идва на всички ни изневиделица, но истината е, че на другата сутрин бачка се събуди у Йогови. Народът опули очи пред това голямо чудо и унемя. И както винаги, когато е заставал пред големите чудеса и не е могъл да си ги обясни с думи, а с изкуство, така и сега съчини песен за бачка Його, за да увековечи тяхната необикновена женитба, а може би и за да покаже на литературните теоретици как се ражда поезията. Заспала бачка при мама още при татко, а кога петли пропяха, чужда се къща събуди. Чуди се бачка, мая се, какво да прави, да стори. С 2 гласа виком извика, с 2 реда сълзи заплака. Понатедах песента се разказва как Його стоял пред вратата на собата и с нетърпение очаквал бачка да се събуди от дълбокия си сън, за да влезе при нея. Как най-после чул виковете, поискал да влезе в собата, но бачка разбрала каква е работата, заключила се отвътре и не го пуснала при себе си. Цели ми 9 дни и 9 нощи и така нататък. Поетическата измислица е неизбежна в песните, но в тази песен няма нищо измислено. Всичко е разказано, както си е било. Нашенци не са дали простор на богатото си въображение, защото са сметнали, че събитието само по себе си е поетично. Срамежливата бачка действително изпищя неистово, като се видя да лежи върху чергата на пода в чужда стая. Скочи към прозорчето, зърна пред къщи Його и сложи резето на вратата.
Його не спа цяла нощ, а стоя пред вратата на собата и щом чу глас, рече да влезе, но вратата не се отвори. Понатисна веднъж, баш, вратата не мръдна, защото и стръмежливата натискаше отвътре, макар да бе сложила и резето. Натискането от двете страни продължи, докато изгрее слънцето. Народ защъка насам натам и Його се отказа. Толкова години бе чакал жена, щеше да почака още час-два, докато бъдещата му съпруга се вразуми и го приеме в покоите си. И чака 9 дни и 9 нощи. Сръбежливата бе решила да умре непорочна, но да не попадне жива в мъжките му обятия. Його се видя в чудо, да не говорим за накърненото му честолюбие и срам пред хората, защото до пладне цялото село знаеше, че си е довел жена, а не може да влезе при нея. Народът си намери зрелище и направи панаир. Едни съветваха Його да пробие дупка в стената, а други да свали керамидите от покрива и оттам да слезе в собата. Намериха си и такива, които съветваха Його да пусне в собата и кошер с пчели. Його обаче прояви предвидливост и търпение. Щупи стъклото на прозорчето и остави през железните пръчки варзоб с храна и една картунка с вода. Сръбежливата обяви гладна стачка и не посегна към ядрето и водата. Докато имаше сили да се съпротивлява, стоеше зад вратата, а на шестия ден легна върху чергата и не стана. Його я остави да се умаломощи до край и чак на десетия ден ритна резето. След тази история нашинци си казаха, като Гочо Пътлачана, че сръбежливата жена няма да стане и очакваха да си избяга от дома. Мина обаче седмица и Його заяви пред нашинци, че мъжете трябва да се боят най-много от сръбежливите жени. И това се оправда напълно. Точно на деветия месец бачка роди първото дете и от тогава почна да ги вади на конвейер, докато им забрави имената. Кръщенетата ставаха така често, че родителите объркваха имената на децата. Осмото го кръстиха на Чичово Матю, но след време се разбра, че и второто бе кръстено на Чичово Матю. Його отиде да се разправя с поп Костадин, но попът отказа да промени името на осмото. Така че в семейството станаха трима матьовци – Чичо Матьо, Голям Матьо и Малък Матьо. Чичото бе овчаро дете и прекараше времето си на кър. Мнозина от селото го знаеха по име, без да са го виждали. Аз го видях само веднъж за първ и последен път, защото бе мъртъв. Това се случи в края на лятото, когато свикват новобранците в казармата. Матю го викаха в Шуменския пехотен полк. Новобранците тръгнаха с песни и викове, за да потиснат тъгата си. На сутринта всички се събраха пред общината да чуят напъстите на кмета как да служат храбро и покорно на негово величество. Само Матю не се яви. Тук Матю, там Матю, докато видяха да виси на големи оре в градината с бели набои, с бяла риза и на крехната страганен калпак като хайдутин, решил да покаже на поганците как се мре с юнашка чест. Народът се тълпеше около ореха, жените плачеха, а кметът заповяда да погребат обесения далеч от гробищата, без опело, защото проявил песимизъм и предпочел смъртта пред вярната служба на царя и отечеството. Другият брат Райко бе вторият полуинтелигент нашето село сред Чичо Мартин, макар да бе завършил само първо отделение. Наричаха го Райко доктора, защото пръв подноси сако и каскет. Наистина уръфан и омачкани като мешин и не по негова мярка, но това не му пречеше да изглежда европеец сред тълпата от потури и калпаци. Доктор изпитваше отвращение към физическия труд, говореше с презрение за примитивното обработване на земята и смяташе за унизително да хване сърп или мотика. Сега неговите връстници не могат да отрекат, че е бил пророк на техническия прогрес в селското стопанство. Но по това време казваха, че само от мързел търси мекото на хляба. Казваха още, че учените зато и са учени, защото са мързелив народ. Няма да се опънат на работата, а мислят как да я заобиколят, да й намерят слабото място и да й свършат седешката с чисти ръчички, без труд и усилие. Такъв, ако го накараш да отиде пеш или с волска каруца от село до село, ще се не да измисли я велосипед, я автомобил, да пътува хем по-бързо, хем по-леко.
Докторът не се оскърбяваше на нашенци, задето го причисляват към мързеливото и кекаво състояние на учените. Той вярваше непоколебимо в техническия гений на българския народ и се закле да не стъпва на нивата, но да докаже, че може да си вади хляба от техниката. Но за техниката бе нужен основен капитал и докторът дълго време си блъска главата как и откъде да го намери. Мина му през ум да поиска от Чичо Мартин някой лев назаем. Не можа да открие следите му и се върне с празни ръце. Това се случи на летния Атанасов ден. На този ден народът от околните села се събираше при параклиса на светия Атанас да се поклони на светите му мощи, които лежаха в големия каменен гроб сред параклиса. В двора имаше кладенче и докторът се отпи да пие вода, а след като пи, седна да почине на сянка под лъжицата на светия Атанас. Легендата разказваше, че светия Атанас замръкнал тук до кладенчето, похапнал каквото Бог дал, забил лъжицата си в земята да не му убива на пояса, полегнал да подремне и умрял, навярно от инфаркт, защото като мнозина от светиите сигурно си е попивал и попушвал порядъчно. Легендата обаче премълчава любопитния факт, че нашенци не са дали подслон на светията, а са го оставили да умре извън селото. Това показва, че още по това време са били отявлени атеисти. На сутринта намерили трупа му до кладенчето, заровили го на 2 на 3 и даже не му сложили кръст, защото не знаели името му. Но минават години и нашенци разбират, че само с атеизъм не се живее, тъй като всички хора по земята трябва да си измислят някой светия, който да покровителства имота и здравето им. От селото, разбира се, не могли да дадат на никого това звание, защото от край време се знае, че никой не е светия измежду своите. Спомнили си тогава за странника и го обявили за светия. Посадили една черница до кладенчето и почнали да се уверяват взаимно, че не е посадена от тях, а израсла за една нощ от лъжицата на непознатия странник. За да затвърдят в съзнанието си неговата святост, изградили параклис върху гроба му, а черницата обявили за чудотворна. От тогава всяка година се събираха при черницата, окачваха наклоните и парцалчета от дрехите си и вярваха, че окачват там болестите и нещастията си. След това влизаха в параклиса, запалваха свещ и пускаха по някой лев през дупката на гроба. По този начин нашенци изкупуваха вината си пред паметта на бедния странник от оная нощ, когато го оставиха без послон на полето. Това се повтаряше по няколко пъти през годината на различни празници. Но докторът едва сега помисли колко много пари са се събрали при мощите на светията. Поп Костадин бе прехвърлял рано-рано килото и пееше с такова вдъхновение, да свещите угасваха в ръцете на богомолците. Докторът надникна през вратата, а после влезе в параклиса и застана до каменния гроб. В това време двама заможни чичковци с дънести калпаци развързаха кесиите си, пуснаха по няколко монети, удариха по един кръст и излязоха. По звука на монетите можеше да се определи, че гробът е дълбок около 2 метра и че дъното е покрито с монети. Докторът се промуши сред тълпата и огледа пода от стена до стена, да види дали няма страничен отвор за гроба. Плочите бяха споени с цимент и стояха здраво на местата си, не се виждаха знаци по стените. Докторът се прибра в село и напрегна техническата си мисъл до такава степен, че каскетът му отесня и стегна главата му до спукване. Най-напред намисли да разкърти гроба с железен лост или да подкопае основата на параклиса, но се сети, че не е шилионски затворник, за да се взема с такава тежка и недостойна за него работа. Черепът му бе почнал да пука по шевовете, когато една огромна нашенска муха кацна на носа му и го хапа до кръв. Доктора плесна с длан, направя на петно и както става с големите открития, от това петно се роди голямата му идея. Спомни си, че неодавна бе видял в дюкяна на Тодор Кърка някакви ленти мухоловки, които висяха от тавара, а по тях се бяха залепили стотици мухи. От тук нататък работата свърши мощния поток на съзнанието. Вечерта доктора лежеше в двора на параклиса с дълъг прът в едната ръка и с огромна пила в другата. С пилата щеше да пререже катинажа на вратата, а с върха на пръта, където е навил няколко ленти мухоловки с лепилото навън, щеше да обере монетите от дъното на гроба. Оказа се обаче,
че и други бяха решили същата вечер да бръкнат в спестонната касичка на светия Атанас. Някой мина на пръсти по двора, поозърна се като крадец от криминален филм и завъртя ключа в катинара. Докторът го позна по рошевата коса. Васо монаха. Имаше такъв един хитрец с голяма мутра, дошъл кой знае откъде, който се обяви за монах и преживяваше покрай параклиса. Поп Костадин веднага го нарече самозванец и го прогони в съседното село, за да не му мъти служебната вода. Самозванецът се подвизаваше при една вдовица и като Божий човек се петлаеше в краката на попа при разни погребения, кръщенета и литургии. Поп Костадин му имаше голям зъб и вместо да пее текста от тропаре, псуваше монаха на майка, но открито не смееше да му тръсне един по-голям по мутрата. Доктора тък му се накани да му свети маслото с пръта и да направи неоценима услуга на попа, когато самият поп Костадин се изхлузи от мрака и се втурна право към вратата на параклиса. Като видя отворена, свали пищово от кръста си и влезе. След малко параклиса започна такова меле, което може да се види само в Илиадата. Божите служители бяха мъже гласовитите, заедно с ударите и старанията, и с вратата на параки се изрипаха лъвски ревове. По едно време бойната площадка им дойде тясна и двамата се изтъркулиха навън във вид на черно и космато кълбо. Скубеха брадите си, въргаляха се по острия кълдарън и си разменяха библейски ругатни. Поп Костадин наричаше монаха Юда Ивал ненаситен, а монахът го наричаше Тат езичник, изчадие Кеново и прочее. Но библейските ругатни бяха, така да се каже, служебна куртуазия, която трябваше да се спазва дори при бой. И противниците минаха към истинските, т.е. към мирските ругатни. А мирските ругатни по нашия край имат до нейде романско влияние. Засягат не само майката и всичко женско от рода, но и такива невинни неща, като надгробния камък и даже номера на кръщелното свидетелство. Когато поп Костадин се увери, че монахът е мъртъв, хвана го за краката и за да удовлетвори до край класическия си гняв, започна да го влачи около параклиса, както Ахил е влачил трупа на Хектор. Само че Хектор не бе умрял, а се преструваше на умрял и съобразяваше как да пипне Ахил за Ахилесовата пета. При третата обиколка на параклиса скочи на задника си и хвана попа за петата и го гътна на земята. Имаше опасност смелето и рогатните да продължат до сутринта, а докторът не разполагаше с време и търпение. Каза си, че когато двама се карат, третият печели, сложи по един прът на темената и оние паднаха в несвяст. Все за всеки случай пищова на попа влезе в параклиса и пъхна прътът в свестовната касичка на светия Атанас. Лепилото на мухоловките свърши работа. Докъдето стигаше прътът, монетите се лепяха като мухи, и докторът с голям труд успя да измъкне две шепи. След няколко дни докторът се появи в селото на велосипед. Най-напред го усетиха кучетата от горната махала, драснаха по дира му като глутница и едва не го събориха прахоляк. Те бяха първите консервативни елементи, които се отнесаха враждебно към техниката. Нашенци също така проявиха недоверие към новото превозно средство и даже го заклеймиха като дяволско изобретение, което плаши добитъка и разлайва кучетата. На първо време доктора наистина наруши движението в село и предизвика катастрофа. Няколко души паднаха от конете си, защото конете се плашиха от велосипеда. Хвърляха чифтета и събараха издачени си на земята. Обърнаха се няколко каруци, чието стопани бяха контузени, да подадоха жалба в съда за обезщетение. Съдът не уважи молбите им по липса на съответен закон, те се удовлетворяваха по-нашенски, като поиступаха праха от европейските одежди на велосипедиста. С една дума, ако имаше кат в село, докторът щеше да плати сума глоби или щяха да му отнемат книжката за правоуправление. Но и любопитството на нашенци не отстъпваше на техния скептицизъм. Колкото и да не навиждаха велосипеда, той влезе като муха в главите им и вече не излезе. Щом видяха да минава доктора по улиците, изоставяха работата си и заставаха зад оградите да го зябат. Най-много се очудваха на това, как се крепи върху две колца с гуми. Тесни и сиви като змийска кожа и, разбира се, очакваха всеки миг да падне и да си чупи главата. За честта на техниката доктора не падна нито веднъж, сякаш бе роден на гумени колела,
И малко по малко затвърди авторитета на велосипеда, тъй че чудото не трая 3 дни, както поговорката, а 3 месеца. На четвъртия месец се оказа, че велосипедът върви по-бързо от конете и магаретата и докторът почна да приема поръчки за обществени и частни услуги. Прасеше почтите от общината, ходеше в града за лекарства, откараше даже вълна на дарака в сеното село и се връщаше след няколко часа. Няма нужда да отбелязваме, че услугите на доктора станаха въпрос на чест и че по-късно тази чест се превърна на истински снобизъм. Започнаха да го използват за работи, които сами можеха да си свършат по-бързо и по-добре. А понякога чакаха ред по цели дни, защото велосипедът бе от първата марка в света и често се повреждаше. Докторът бе заявил, че ще изкарва хлеба си от техниката и скоро го доказва. За всяка услуга получаваше натурално възнаграждение. Бършанце, сиренце, масълце или месце. Но най-голямата му награда бе тази, че разби на пух и прах вековните предразсъдъци на нашенци и ги поведе по пътя на цивилизацията. Велосипедите станаха модерно превозно средство и в селото започна такова бясно търсене и купуване на стари велосипеди. Произвеждаха се в чужбина, както е сега търсенето и купуването на леки коли. Като разбра, че конкуренцията го лишава от препитание и слава, докторът направи достояние на народа второто и по-голямо чудо на техниката. Бях на 13 години и помня много добре този неповторим ден, който може да се нарече повратен момент в историята на нашинската музикална култура. Имаше хоро и цялото село се бе събрало на Бегдан. Докторът донесе една зелена кутия, отвори, завъртя някаква ръчка и от кутията се чу музика, каквато никой не бе чувал до тогава. Ако се опитам да опиша народното удивление, творческото ми бесилие ще излезе съвсем наяве и за да го прикрия до нейде, ще отбележа само това, че нашенци се натълпиха около чудодейната кутия и до полунощ не откъснаха очи и уши от нея. Грамофонът, за разлика от велосипеда, навлезе триумфално в нашия бит, защото не причиняваше катастрофи и материални щети, а доставаше на хората духовна наслада. Още на сутринта доктора получи десетки заявки за гостуване, от тогава стана професионален гост и не хапна нито веднъж от дома си. За стопаните бе чест да го хранят и поят до насита и да слушат грамофона до насита. Това продължи цяла година, докато и други си купиха грамофони и почнаха да го конкурират. Репертуарът на доктора бе скромен, всичко на всичко една плоча с два фокстрота, но те бяха достатъчни, за да се промени нашият музикален вкус. Единият фокстрот се наричаше «Лепите ронят аромат». И от сега нататък всички празници, сватби и имени дни ухаяха обилно на липов цвят, а гайдата и гадулката останаха за експонати на бъдещите музеи. Ароматът на липите предизвика истинска революция и в танците, и в модата. Момците замениха потурите с панталони, а момите си отрязаха косите. Всяка съботна вечер се събираха в училищната стая да танцуват, а майките стърчаха по стените и наблюдаваха младите да се държат прилично. Но как можеха да се държат прилично, когато самият танц бе неприличен и изискваше младите да се хващат за ръцете и да тепат като спънати назад-напред? На всичко отгоре, в край на танца, момците трябваше да се покланят на момите и да им казват «мерси». Това «мерси» преля чашата на общественото търпение. Никакво там мърси пърси, викаха бащите. Ние преди да влезем под венчило, не сме поглеждали жените си по очите, а сегашните чика-чик им стискат ръцете и както са почнали, ще вземат да си допират и носовете. Избухна всеселски спор на морално-етична тема и свърши с това, че кметът Трифон Татаров забрани фокстрота като еротичен танц. Опита се даже да конфискува грамофона, но доктора го скри. Забраната обаче трая ден до пладне, защото младежите се изхитриха и почнаха да танцуват по домовете си и неусетно превърнаха седенките на соарета, а неделните празници в журове. Когато плочата съвсем се изтърка и вместо да рони липов цвят взе да каканиже, докторът донесе от някъде радиодетектор и това бе третото чудо на техниката. Инсталира го в хамбара, защото нямаше място в къщи и стана както с грамофона. Отначало това онова, а след месец всичко живо от селото мина през хамбара да чуе румънски говори и музика от една мъничка слушалка, свързана с жица за някакви си батерии. Сега за слушателите не бе удобно да се отплащат натурално
и доктора въведе парично възнаграждение. Преди да залепи слушалката за окото си, всеки му даваше по 20 на стотинки или по едно яйце. По същото време в село се появиха няколко мъже с каскети и шарени голфове. Денем ходеха из полето, разбераха и чертаяха нещо, а вечер се прибираха в кръчмата. Скоро се чу, че ще се строи железопътна линия и през селото ще минава влак. Този път нашенци не проявиха обичайното си изхождение към чудесата на техниката. Велосипедът нанесе някои щети, но отпосле се оказа по-полезен и от добичи, защото не искаше ни вода, ни слам. Грамофона свали по турите на момците и ги научи да танцуват фокстрот. Но общо взето и тая беда не бе голяма, що се отнася до радиото, от него нямаше полза, нямаше и вреда. Друго нещо бе влакът. Всички уния, които бяха се возили на влак като бойници или фронтоваци, заявиха, че няма да позволят на това чудовище да гази добитъка и децата и да дели нивите над бе. Народът се вдигна на борба на чело с кмета, защото нивите на кмета бяха все около селото и железопътната линия щеше да му отнеме няколко декара. Изпращаха делегация след делегация в града, подкупваха големци, инженери и адвокати, а ония, като усетиха голямата далавера, проточиха работата цяла година и чак когато си напълниха джобовете, прекараха линията през две села от нашето. Едни от най-яростните противници на влака бяха баба и дядо. Бъдещата гара трябваше да се построи близо до нашата градина и дядо се поеше, че ще отрежат част от нея. Баба не бе виждала влак и никога не видя, но тя пък се страхуваше, че влака ще изтреби до крак кокошките. Нейната тревога бе напълно основателна, защото в нашето семейство всичко се купуваше с яйца. Газ, сол, кибрид и ония неща, които не се произвеждат у дома. По-късно се видя, че оная част от градината, която можеше да бъде отрязана, както и половината от кокошките, отидоха за подкуп на големците от града. Но в разгара на битката баба застана начело на жените и заяви като Раймонда Диен, че е готова да легне на релсите само и само да спаси кокошките. Единствен Райко доктора, този неспокоен възрожденски дух, не преклони глава пред невежеството на нашите хора. Единствен той говореше със себе отрицание на древен пророк за голямото икономическо и културно значение на влака. Тичаше и всеки ден до града да убеждава големците, но ви с пълна уста и празни ръце. Една вечер, когато нашенци се бяха събрали в кръчмата и с повишено настроение си дадаха клетва да не пуснат влака през селото, Райко доктора се изстъпи пред тях и пристъп на пророчески транс ги нарече «Глупави овни!». Той не бе чел история и не знаеше, че в такива метежни дни личността или води тълпата, или става нейна жертва. На сутринта намериха каскета му на улицата, а самия него откриха след 3 дни в един трап край село. Така на доктора не се отдаде да стане третият брат на братя Стивенсън и да ощастливи нашия беден край. Но поколенията са признателни на мъчениците за човешкия прогрес. Нашенци се измъчиха да пътуват 20 км до гарата в сняг и дъжд. Синовете им разбраха грешката на бащите си и прекръстиха Райково оная гара, която можеше да бъде в нашето село и чийто пръв началник вероятно щеше да стане доктора. Та ето какви хора бяха моите съседи. Надявам се, че ще имам повод да го разкажа още за тях.